Брат, тук има зомби спаунер, сигурен съм. Моля те се, игра. Искам да ми пуснеш спаунер тук някъде. Моля те се, усещам го. Моля те се. О, това колко нагласено изглежда. Това колко нагласено изглежда. Не, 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 не. Не, не, не. Е, сега тук е... Бум, хетка. Бум, още една. Въй, как... Леле, по-често трябва да го казвам това, бе. Two kitchen, one apps. Опа! Оп! Моля! What the fuck? Какво се случи тук, що, бе? Клипнете го това! Моля ви се! Моля ви се, клипнете го! Just one shot. Good job, guys. Какво беше това, бе? The fuck? Как им лепнах двете хетки? What? Или да направя нещо, каквото и да е, така че... Мисля да си пусна още една игра на Мираж. Ама... Всеки път, човек, излизам. Правят ми кунг-фу панда. Правят ми кунг-фу панда. Колко са моите, колко са твоите? 27. Смейса на доктора, смейса на доктора. Що? Умря от крипър. Meanwhile. Не ми се качва сега пак до базата. Не можах да си купя фак! Братле, как да го видя това, бе? Това не е реално, бе! Не! Почти навсякъде. И тук, дами и господа, виждаме нота по нота Азис Сентропе. А тук може да забележим нота по нота Тони Стораро, ако една звезда си. Ето тук още ноти, които изобразяват Азис Сентропе, Азис Автомонтьор и всички останали произведения на господин Васко Азис. Точно така. Видяхте, че си в храста, ей, маршал. На майка ти в устата, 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 на майка ти в устата. Alt F4, най-момната игра. Добре, сега слушай. Убий ги те с тука. Аз? Да. За какво аз? Защото ти си взема водата и да направя портала. Брата, ще умра, майна. Добре, да ще ти помогна, айде. NANI?! お前はもう死んでいる。 Виж какво става тук, бе, човек! Ма, какво това, бе? Какво направи? Виж ги, бе! Виж ги колко са! Не знам. Това е нереално! При мен е още по-зле. Ай, чакай, какво? Какво е това, бе? Ама това не е възможно, нали? Не! Просто аз... БСП! БСП! Стига. Кажи ли го, бе? БСП. Деде, колко вилиджери има тука. Я, мендинг. Брат, какъв е шанса? Не! Това не може. Не може. Не. Брат, ти реален ли си? What the fuck, бе, брат?
Тука си спросих бан! Тука си спросих бан! You're Тука never си gonna спросих make бан! it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions. They blocking your vision, but no you can't listen. That shit is all fiction cause you hold the power as long as you're driven. There's no way that you make it. Sevsi be! And maybe you could fake it, but you're never gonna make it. Are you just gonna take that? Make them take it all back. Много добър тост флейма, бе! Много добър е, много пикнато. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Еба си реакцията! Еба си реакцията! Какво стана, бе? Какво стана? Умре ли? Умре ли? Какво стана, бе? Умря ли? Умря, нали? Епик клъч. Толкова редовно, даже почти нищо. Приятно ми е да... Бе! Той лък ли има, бе? Кога, бе? Айде! Давай. Коня ми се върти като ут. Още им по-търгаш.